9%. И реших да се организираме, ще правим колективно дело срещу тях, да се премахне тая клауза като неравноправна, да свалят сметките. Защото дори не можеш да се откажеш от договора си. Просто подписал си за 2 години и те си ти качват цената, когато си преценят. Много интересно е, че то виж как се получава, когато има монопол на един пазар, те могат да си правят каквото си искат. Въпреки, че в България не се води монопол, има няколко оператора, но те могат да направят все едно като, как му викат? Картелно споразумение. Картел, да. Те си заедно, те са три оператора. Са от край време, ти знаеш тук как са. И ако гражданското общество не се надига да се търси правата, това няма как се случи. Специално тук в Америка има постоянно колективни дела към всичко и всеки. И примерно на година, аз всяка година си цъкам някакви по имейла, получавам, нали, защото те ги съдят за някакви луди пари и си получаваш някакви пари от Фейсбуци, от Инстаграм, деца злоупотребявали. И ти идват пари от Six Flags, сме ходили, ми пращаха пари, защото нещо там, като сме ходили, са ни вземали пръстови отпечатъци за личните данни. И това е изключително важна твоята роля и хората като тебе да могат да организират такива големи групови искове, за да могат да работят в интерес на народа и в същото време, нали, хем е бизнес добре, хем е добър бизнес, хем е добре за хората, нали, не само за твоя джоб. Нали, това е целта. Не, това специално ще го правим безплатно, да съберем повече хора и да може... Ние ще оправим общо взето тая клауза за всички, той ако съда я отмени по едно колективно дело. Всичките те сме 6 милиона в България вече сигурно останали абонати. Надявам се да се оправи това нещо. 6 милиона не са малко хора, все пак само за 3 оператора. Това са някакви луди пари, с които злоупотребяват. Само се представи по 9 лева на човек на месец. За какво става просто? Това са 9 по 6, едни 40 и нагоре милиона. Всеки месец е така да си има за яхти, да си има за хайвер, за Дубай там, дай да не използваме думи, но за приятелки. Всяка година се случва по едно повишение. И лошото е, че нали, нито ти дават право да се откажеш, пък в Европа, и то сигурно идва от щатите, имаш право да се откажеш, когато някой едностранно ти дига цената на услугата, без да му дължиш неустойки и казваш, стига, аз нали, не искам повече да плащам. Да, това е някакво заробване на обществото, особено в това време, в което нали, живота не е базиран около телефона и интернета. Това е просто безумие, което е супер нагло. Да. Тези имаме и други нагли, които са бързите кредити. Като почнат хората да теглят бързи кредити, вътре им пишат едни лихви от по 50% и накрая свършват на частните съдебни изпълнители, пък които са най-нагли. И в България сега, това е в момента според мен е много голям проблем, защото имаме масова задлъжнялост. Аз исках и ти малко да ни кажеш как е там с частните съдебни изпълнители и с тия кредитни карти, които имат хората. Да, аз нека започна с това, че аз не съм специалист, нали, само съм потребител, но това, което нали, първо знам е, че нали, при всяка администрация нали, различните президенти имат различни политики, но като цяло основно нещо е, че човек може да файлва bankruptcy, да обявява банкрут, да частен и фактически всичко, което дължиш, не го дължиш. И за 7 години обикновено просто не можеш да вземаш кредити. Но като... Още нямаме такова нещо, като частен фалит. Чакаме го с нетърпение, вече 10 години го бавят. Като имаш предвид, че това са на различни степени фалит, той може да се обяви примерно само за кредит картите, да не те вземат къщата. Може да обявиш фалит, ако си задлъжнял към медицински такова, защото примерно нещо... си забрал да си направиш медицинска застраховка, правиш катастрофа, влизаш в болница и сметката ти, да кажем, $300 000, защото тук е по принцип скъпо. Хората си имат застраховки за това. Нали? И за тях ще ти обясня после как функционира, нали, особено по време на демократичните президенти, не на републиканците, защото тук има това Обамакер, където беше, нали, то ти дава възможност да си ако имаш доход под $75 000 на година от
нали, такъв печалбата ти да ти е толкова. Може да фалваш пак на различни степени, да кажем, ако застраховката на година ти е $2000, ти плащаш $30. Нали, разбираш, е такова нещо. И е достъпно за по-бедните хора, нали, по-богатите хора, които правят 20-30 хиляди долара на месец. Те не са и богати, те са водят средна класа. Нали, средната класа, която правят такива пари, те си плащат там по $1000, което нали, $1000 на там $1000, всъщност $800 на месец може да ти дойде за страховка, ако си с супер премиум в най-добрите болници, нещо е такова. Тук плащаме едни здравни осигуровки, всеки плаща различен вид здравни осигуровки, някои плащат големи, някои плащат малки, всички получават едно и също, никакво нали, здравеопазване, което не е винаги на ниво. Някой път имаме добри доктори, ама някой път не се получава. Да, и аз съм попадал все пак, нали, до 40 години съм живял в България, знам за... Значи повече от мен си живял в България, знаеш как са нещата тук. Общо взето, исках за кредитните карти е по-интересно, защото тук си длъжник до живот. Имаш и кредитна карта, вземаш едни 5000 лева, след това те стават 10 000, докато стигнеш до частен съдебен изпълнител и те държат. Има хора от 15 години с кредитна карта, която им стои, че и 20 години да не кажа. Да. Ами, по принцип, пак, първо има много различни услуги на самите кредитни карти. Първо, защото на кредит карта процента е 29-31%, нещо такова на кредит карта на година лихвата, което много тя е направена не с цел да теглиш лоун, заем, който нали, да вършиш нещо, ами в момента нещо, ако ти трябва. Тя не е с цел да си купиш златни зъби нали, или чанта Гучи, ако нямаш доход и после нали, обвисваш. Нали, но да кажем, има първо да започнем от тяхните самите практики вътре. Имаш, примерно, може да плаваш за нова кредитна карта, в която може да си прехвърлиш стария заем на новата, като дадеш само 2% или 3% такса и за 2 години или година и половина има някой за една година, няма вдигане на лихвата. Един вид това ти умекотява нали, изплащането и може да се възстановиш бързо. За банкрутите, обявяваш банкрути, примерно, те са на различни степени. Като обявиш, пак ти казвам, 7 години нали, не можеш да вземеш кредит скоро има тук. Рейтинга кредитният ти пада. Ние имаме ЦКР, Централен кредитен регистър тук в България. Да. Но като ти падне, да кажем, ще вземаш на по-големи лихви, пак вземаш заеми, но на по-големи лихви. Нали, пак не е като да кажеш да ти приключат живота, защото не си платил за тези 7 години. Просто не можеш да вземаш много хубави кредити, ако искаш да вземаш кредити. Като също има фирми, които се занимават пък да ти оправят кредит скоро и те се знаят там точно как да ти позиционират плащанията, така че бързо да се възстанови кредит скоро, да ти се вдигне, да можеш да вземаш кредит. Примерно, тук искаш да вземаш кола, ако искаш да купуваш, отиваш си с старата кола и за по-малко от час вече излизаш с ключовете, с регистрацията, с всичко. Стария кредит, ако да кажем колата се е изплатил до някъде и имаш да висиш още да кажем 5000. На новия дават ти 3 месеца, нищо не плащаш. Много е улекотена цялата работа за хората да работят, да имат пари да харчат, защото нали, харченето е много важно нещо. Сега, моето мнение е, че ако нали, народа задлъжне и му се сви потреблението, икономиката ще стои малка. И точно това е проблема и при нас, защото тук дават ти да харчиш, обаче ти нямаш откъде да ги вземеш, да ги изкараш, да ги върнеш и икономиката няма как да върви. И всички са в едно робство на колекторски фирми, сега сме станали. Да, и в такъв в този ред на мисли, примерно държавата прави също такива, дава на частни фирми да го правят всъщност, отпускат им такова, могат да ти изкупят примерно кредитите и файлваш, ако имаш над $25,000 на кредит карти, може да кажеш, че не можеш да си ги плащаш и ти правят нещо като soft bankruptcy, т.е. ти ги изплащат, просто кредитният ти скор намаля
Може и И, държавата да ти ги поеме в крайна не се случай. обявява, не е като банкрупси, нали? И фактически на тях им е ясно да кажем, че дори 10% от населението да се издъни с кредита си, повечето хора предпочитат да имат добър кредит, защото с добър кредит ти оперираш на голямо ниво. Ти можеш да отидеш да вземаш заеми за милиони, да Да, правиш може да живееш бизнеси. по-добре, ако ти е кредит скоро по-висок. Да. А, За всичко ти е много по-добре. Лихвите, които плащаш, са по-малки, затова хората се стремят да не банкротират и да са лоялни, да се изплащат. Сега естествено, че в живота ти не можеш да предвидиш какво ще се случи и ти се случват нещастия. Примерно, семейство добре върви, правят се плановете за бъдещето, вземат кредит, обаче нещо става, характерите им се разминават, правят развод, не могат да работят така добре, мъже изпада в депресия или жената, почва да пие, докато се оправи ментално, изпадаш в депресия, не можеш да работиш както трябва и ти ставаш вече, не можеш да си плащаш да, кредитите. обаче ти дава твой шанс. Оттам нататък лавината те съсипва, нали, дебели, както казваш в България, 50% лихви, такива чудеса. И ти попадаш в дупката и не можеш да излезеш от нея. На хората им е ясно, че ако успееш да изкараш тези хора от дупката, те ще продължат да си плащат таксите. При всяка една покупка ни като потребители, така, да. особено в България, ти даваш 20%, които влизат като ДДС, там кое се връща, кое не се връща, но и огромни суми, само да завъртиш, да кажем 1 милион държавата, да говорим хипотетично, дава за да изплати тези кредити. Обаче Те хора само в 5 транзакции след на тези пари, в 5 транзакции на тези пари, те вече са си върнали парите. Нали? Един вид Тук трябва да има в България хора финансово грамотни, защото аз не съм финансово грамотен, аз не разбирам. Просто мисля логично в момента защо така го правят и това има смисъл. Нали? И така, нали, идеята на парите и на всичко е не, чай той се е само моето, то е начинът, по който регулираме живота си около нас и хората да живеем щастливо, спокойно, защото нашия живот колко е една секунда, едно кафе ще спим, ставаме и си лягаме и толкова. Нали, въпросът е как да направим тази секунда приятна, усмихната и да нямаме такива тревоги. Да не лягаш в... Ти представяш си хората, които имат доживотни задлъжнялости, как лягат да спят. Голям проблем е, че нямаме частен фалит. Тема питат и в коментарите. Фалит на физическо лице в България нямаме. И какво се случва сега? Той човек тегли един бърз кредит, защото му трябва, втори бърз кредит да покрие първия, изпада в една спирала, идват после при мене клиенти с по 10 бързи кредита на стойност от 100-200 хиляди лева вече, станали още повече, защото ги съдят, лихви, и ти нямаш друг избор, освен да отидеш в чужбина. Отиват в Германия, в Франция, нали, насякъде и почват да работят на чисто, защото там не могат да ги докопат нашите тук частни съдебни изпълнители. Обаче в един момент какво се случва, че ние сами си гоним хората. Те остават там по 10-20 години, създават си семейства и вместо да си харчат хората тук парите и да си въртим икономиката и да растем, ние какво правиме? Задлъжнява един път, гониме го човек, той отива там, почва там да си работи и общо взето те пак няма да си вземат парите. Да, това е. Те дори да останат в България, те пак ще го тормозиш, ще го мъчиш, ще го изтезаваш човека, той ще живее нещастно, ще прави глупости, ще затъва още повече и ти пак няма да си вземеш парите, защото какво можеш да вземеш от човек, който няма? Направи така, че да може да заработи, да има и всеки ще е щастлив тогава, всеки ще може да се функционира. Освен това не трябва да се приема тая дейност, твоята, според мен, като атака към частните съдебни изпълнители. Така. Има и в Америка си има, просто трябва да отидат да се образоват, да пратят специалисти, да научат как функционира. Това нещо може да функционира по човешки начин, по начин, който държавата да подпомага, един вид те самите да могат да си правят тяхните печалби, да се оперират, без да бъдат наранени, но в същото време и да не съсипват живота на другите хора. Нали? Тук, като става въпрос за огромни, примерно, защо на едното око искаш да изкараш сега? Примерно, ако някой милиардер се е теглил някакви кредити, прави си там неговите шмекеровци, естествено, нека да влезнат, да си го оставят, малко да се оправи. Но той пак ще се е добре, пак няма да
да загубиш Не, от те 10 хората на милиарда, позиция 30 винаги ще милиарда, оставят в България. пак си с 7 милиарда, качеството на живот няма да ти се промени. Въпросът е, че нали, на малкия човек не можеш да му вадиш душичката. Нали разбираш какво искам така? Ама Това те ми е само моята... тях атакуват тук. Те големите Да, не стигат до услугите на бързи кредити, нито до да. услугите на частни съдебни изпълнители, не изпадат в такива. Само малкият човек е атакуван и притискан. И аз затова почнах в началото да ги викам, нали, хората идваха в кантората, оплакваха се от частни съдебни изпълнители, помогнеш на един, те се появят още 5. В един момент казах, дайте да правим политическа партия, защото само така може да сменим закона и да Абсолютно, да. искаме частен фалит, да искаме да се промени системата на съдебните изпълнители, защото и при нас, при съдебните изпълнители, частните особено, има много злоупотреби. Те работят заедно с колекторските фирми, понеже колекторската фирма му създава работата и тя му плаща едва ли не половината от хонорарите, той винаги работи за нея, той трябва да бъде неутрален. Да. И това е проблем. Да, трябва наистина, аз виж, вече тук е твоята вода, в която плуваш добре и ги разбираш. Това е прекрасна посока, защото ако не се действа по легалния начин, пак с политическа партия, с обществен натиск, по абсолютно легален, мирен начин, те нещата няма как да се променят. Колкото и да се вряка по площадите и такова като не се промени закона, това няма как да се оправи. Трябва хората просто да ходят, да гласуват, да знаят какво искат и какво търсят и да се случват нещата. Нали. И много е важно, нали, начало на тези действия да има хора с интегритет. Не знам така вече как в България да използват тази дума, тук интегрите, нали, как да го кажем на по-точно с достоинство, не само интегрите, като, не знам, преведете се. Не корумпирани хора трябва да има. Да, смисъл, че живота не всичко опира в живота е аз да имам пари и да съм добре и да не ме бе нещо друго. Живота, ако ние всички като цяло не сме усмихнати, как аз мога да съм усмихнат? Нали? Това трябва да го кажеш на Бойко Борисов, на Делян Пеевски, че не всичко в живота е пари, защото там значи, няма грам мисъл за хората. Аз вече съм се убедил. Да. Всичко при тях са такива далавери някакви, които се случват. Да, ако нали, хората, които са не толкова млади, сигурно знаят, че аз на времето, като живеех в България, бях така доста непримирим спрямо тези двамцата бандита, които ограбват българското население. Те в момента продължават те си във властта. Те се направиха схемата. Да, несменяеми. Да, но въпросът е, тези самите хора какво щастие, примерно, биха имали в живота си. Нали, за тях това е като спасителен пост, защото те знаят, че извън властта те нямат живот. Представяш се Бойко Борисов, откраднал се парите, реши да избяга някъде. Той ще отиде някъде на друго място по света, за да не го барнат. И кошка е congratulation. Те ще го търсят, той е поел много ангажименти, сигурно на различни места, няма да го оставят да се тръгне. Да, няма избор. Няма живот извън властта, да. И те се борят като диви животни в момента, просто за личното си оцеляване, не за някаква кауза. И това е странното, че в България, да кажем, огромната част от партиите, да не кажа 100%, те нямат платформа и въобще идеология някаква, която да следват. Нали, тук в България са едни мафиотски структури, които само популистки говорят някакви глупости и като влезнат във властта да монетизират, защото, да кажем, ако той няма власт, той е тулуп, нали? Той няма да има внимание към него, няма да има хубави жени, няма да има бяло, няма да има Дубай. Разбираш какво искам да кажа? Един момент човек като стигне, ако има някаква стабилна работа и когато имаш един доход, аз съм забелязал, че той ти стига. Всичко останало вече е суета, колкото повече. Алчност, да. Его. Бойко е на тая позиция, да кажем, той е стигнал до позиция, в която ще влезе в историята като някакъв. И сега като къв ще бъде запомнен, той това, ако се замисля малко, ако е по-интелигентен, той ще бъде запомнен като един крадец, като човек, който не е успял да направи нищо добро, според мен поне. Няма да бъде запомнен с нещо хубаво. Абсолютно, това са клептомани,
които са толкова мислещи на дребно, селски хитрици. Нали? Алеко Константинов много добре е описал точно тези характери в неговата книга Няма, Байганю. вземаш колко ще вземеш, то не можеш да го отнесеш на новия свят. Ти не можеш да го похарчиш, ти не можеш да покажеш, защото нали, с заплатата на Бойко Борисов, ако имаме и нормална прокуратура, ако той си купи, да кажем, хубави играчки, там, нали, къщи и неща, то трябва да се декларират и ще влезе в затвора, защото откъде те пари? Нали? Трябва да са легални пари. И трябва да е ясно на всеки един бъдещ Бойко wannabe, всеки, който мечтае да бъде следващия Бойко, че той няма да има хубав живот. За да няма бойковци, трябва този патърн, този начин на поведение да бъде счупен един път за винаги, за да няма от тук нататък хора, които дори да си въобразят, че многото му пари, откраднати от народа, ще му докарат щастие. Ами то не може, защото те те гледат, те те следят. Ако имаме малко повече гражданско общество и контрол, те ще го следят, ще го гледат хората, както е в западните държави. Само, че тук не е така, хората обичат да проспиват малко нещата, ама сега аз им обяснявам и ги будя постоянно и затова съм кръстил и граждански права, там нашата партия, която се опитваме да правим. Карам ги хората да се търсят правата, да ходиме по протести, искам да се събираме. Трудно става, ама почват да се сещат според мене. То ще е много дълга процедура това. Да, прекрасно е това, което правиш. Аз съм така силно ентусиазиран от цялото действие, на целият процес, който се завихра около тебе и съмишлениците, защото предполагам, че сте вече на екип хора. Да, един екип, той се увеличава постоянно, не е много голям, ама ще го увеличим, надявам се, и ще станем поне една от партиите, които ще могат да ги виждат хората и да ги знаят. Аз не държа да сме вътре в парламента, аз държа, като ни забележат големите, да можем да им поставим условия, да кажем, примерно, искаме да приемете закон за личния фалит, без значение, и тогава ние можем да ви подкрепим вече, защото аз имам няколко цели там, аз съм ги изредил, не ми е целта да ставам министър-председател или да ставам някакъв. Да, абсолютно всеки човек си има своя път и своята значимост. Знаеш, ще излезна малко от разговора, което е хубавото в Америка, да кажем, да започна изречението с това, че тук с нормална работа човек може да живее спокойно, без притеснения и да върви по улицата с високо вдигната глава и като срещне друг човек да му каже добър ден, как сте? И да му се усмихне. В смисъл, едни малки неща, които променят цялото несъществуване. От там нататък, нали, ти разбираш, че всеки един човек, чистачката в болницата е точно толкова важна, колкото и министър-председателя. А не те хора, които станат на власт, да се държат все едно са някакви наши господари и всички ние хората, които оперираме в други неща. Аз съм бил примерно рапър, сега тук карам Uber, примерно карам хора. Никога не съм срещнал някой да ме погледне с пренебрежение за това, че карам Uber. Всеки и най-богатия човек, карал съм и милиардери, много по-богати от Бойко от това. С супер уважение се отнасят, третирате с уважение. Един ми изчисти колата, някой беше оставал някаква Макдоналдс, останали някакви, отпред не съм ги видял. Милиардера, дето е по-богат от Пески и Бойко взете заедно, ми изчисти колата човека. Знаеш, смисъл няма. Хората са наясно, че всеки има своята... И най-скъпият часовник, нека го кажа така, най-скъпият часовник, най-миниатюрното болче е точно толкова важно, колкото и най-големият циферблат там. Аз проблема е ниските заплати и той човек не може да се чувства значим, когато работи, да кажем, санитар в болница и взема едни 1000 лева. Нали? Това са $600, сигурно няма. Как да се чувстваш значим, как да се чувстваш добре, а пък в същото време минава някой с най-новия Мерцедес като Пеевски и го пазят 10 патрулни автомобили и 4 джипа частна охрана. И то за наша сметка повечето. За наша сметка, естествено, той не си плаща на МВР да го пазят, то няма такава услуга.
А пък Примерно аз съм забелязвам. бил свидетел, лично съм виждал как по 4-5 патрулни автомобила с цяла група от 20-30 полицаи го охраняват денонощно и стоят пред, там той живееше на един хотел, резиденция тук в София и стоят отпред и не можеш да минеш даже оттам, затварят пътя. Те Джо Байден не го пазят толкова, разбираш. Ами той по-малко злоупотреби има сигурно, защото Да, той да. е Магнитски вече. А знаеш ли, че интересното е тук, като седя и нали, американските неща, като става въпрос за някакви корупции. В момента, примерно, Доналд Тръмп го осъдиха за нови, само в дистрикта на Ню Йорк, там където е оперирал неговия бизнес, за 355 милиона долара за измами. Защото той е правил така, като трябва да плаща таксите си, вика апрейзъл, прави билдинга се едно, че струва 1 милион долара, плаща на 1 милион долара, като трябва да отиде в банката да тегли кредит за това, го прави 1 милиард и тегли кредит, нали, за сено. И за тези измами Ама няма прокуратурата президент в работи там. Америка. Да, няма президент ли си, милиардер ли си, нали? Естествено, че те имат много по-силни адвокатски кантори и огромни екипи, които работят за тези неща, нали? Но въпреки това, разделението на властта дава резултат. Нали? Ами Да не е точно само един това е, човек да. да контролира, примерно Бойко и Певски контролират прокуратурата и ти контролираш всичко. Как Аз ще много има пъти дело съм срещу го тебе? казвал, че нашата прокуратура, тя не е най-голям проблем в България. Значи нашата прокуратура, тя абсолютно не работи, ама нищо не работи. Като ти казвам, даже и за обикновените хора почва да не работи вече. А пък за големите, никога прокуратурата няма да повдигне обвинение на Бойко Борисов. Значи Бойко Борисов може да излезе и да каже: аз украдох това и това, аз направих тези злоупотреби. Прокуратурата пак ще каже, че не е видяла, не е чула и не е разбрала. Това важи за почти всички висши политици, които в момента са на власт и те имат влияние. То се видя, даже имаше един Пепи Еврото, не знам дали ги следиш тук събитията. Сега един нотариус го убиха и има такива, които те са им свръзка на тия хора. И когато стане нещо, то минава през най-високо ниво. Беше Гешев преди, сега е Сарафов. Той си е плътно замесен в тия неща. И прокуратурата никога не вижда, тя никога не завежда. А пък единственият орган по право, който може да те обвини и да те вкара в съд, ти без съд не може да влезеш в затвора, а който може да те докара до съда, това е прокуратурата. Ако прокуратурата не иска, полицията не може. Тя може да те арестува, те държи 24 часа и те пуска. Само прокурор може да реши да го направи, а пък прокурорите всичките са иерархично подвластни на главния. А главния си пие кафето всеки ден с Бойко. Да. И нещата са много завързани. Трябва да си изчистим прокуратурата. Румънците това направиха. Понеже техният главен прокурор Лаура Кьориш там стана после европейски главен прокурор, те за награда, тя ги изчисти всичките. Явно е решила, че няма да бъде корумпирана и направи така, че прокуратурата им да е чиста първо, да има силни екипи, с които да работи и после с тия екипи почна и ги навкара всички такива, които заслужават в затворите там. Да. И си оправиха държавата. В момента заплатата им е 2 пъти по-висока от нашите заплати. Румъния изпревари Португалия, доколкото знам, и примерно Гърция по някакви такива по заплати, сигурно, да я знам. Колко вредни могат да бъдат 10 човека върхушка за цялата ни държава. Ние все още сме на последно място и тук ще си останем. Освен ако Македония не влезе в Евросъюза, тогава няма сме на последно място. Да, но те, повярваме, защото не са в България, ще се оправят пак бързо. Ако влезнат европейските структури, там много бързо, тя е малка държава, много бързо може да дръпне сериозно и да изпревари България. И Албания също, доколкото знам, и те се движат добре. Така че България за сега остава така на малко... Аз не мога да си обясня кой продължава да гласува за тия хора, след като вече 12 години виждаме, че няма резултат. Правиш едно и също нещо, очакваш различен резултат. Това дефиницията за глупост беше на някой философ. Според мен то не е от гласуването, а от не гласуването. Има едно огромно мълчаливо мнозинство, което е разочаровано до крайна степен и не вижда никаква алтернатива. Така че посоката е там да се създаде нещо, което да има истински смисъл и хората да повярват и да се говори на нормален език, който да
да им се обясни на хората защо и как трябва да се направят те промени и какъв е смисъл от тях и колко са важни. Защото, да кажем, на човека, който днеска бачка за 20 лева на час и с тези пари едва ще си купи кренвирш и сирене и едва ще си плати тока, той не разбира много какво става. Той е вече той е изгубил вярата, за него светло бъдеще няма мечта, вече мечтата е убита. Трябва хората да имат мечта, да имат ясна идея, нали, дори силно да кажем някаква идеология, но ясна идея какво трябва да направим, за да го променим. Нали? И да не слуша популистски глупости, защото нали, пък го има и другото, че нали, има много политици, които само лъжат, постоянно излизат, говорят едни неща, те нямат дори желание да ги направят, само ги повтарят, за да събират гласове и нали, много хора им вярват, защото ги дават. Което искаш да чуеш, нали? И примерно, дето са казали, никой не може да ти даде това, което аз мога да ти обещая. Така е. И понеже ги дават и постоянно по телевизиите, нали, определени партии, които то е явно, че това, което го говорят, няма да го направят. Обаче хората им вярват. Има хора с различни убеждения. За мен е да се гласува за едни и същи партии. Има много партии, между другото, в България. Те се изредиха през мен, през моя офис, минаха най-различни политически формации, структури, всички да ни канят там да участваме с тях. До сега още не съм приел на никой, но има страшно голямо разнообразие от партии, които повечето ние не ги знаем. Ние знаем само едни хора, които ги дават всеки ден по телевизията. И ти си казваш, аз трябва да гласувам или за Бойко, или за Асен Василев, или за Слави Трифонов. Нали? Други няма. То има наистина много и човек, ако така му е интересна политиката, може да си отвори, да си прегледа и да си гласува за който го кефи, за който му харесва, на който му има доверие, че нещо ще направи. Да, това е красотата на демокрацията, че реално, както нали, то в момента има едно залитане към едва ли не към авторитарните режими, защото България, by the way, е демокрация само на хартия все още, защото реалното инфорсване на законите, нали, на прилагането на закона и прилагането на демокрацията, всъщност няма прилагане на демокрацията. Нали? Ние се живеем все още в някакъв така по-лек вариант на тоталитарно общество, за съжаление. Някакво племенно, родово, общинно, баджанашко, шуробаджанашко общество. Ти забелязваш примерно как няколко шуробаджанака са окупирали цели отрасли в бизнесите и да кажем на тях, ако нещо не им отърва, те вече са прияли, имат милиарди в сметките си и да кажем нещо не им отърва и искат държавата да ги белва аут, да им плаща сметката. Нали? Един вид всички ние общо да платим на този, който е поел своя риск и не му се е случило. Визирам примерно зърното, визирам магистралите и така нататък. Нали, разбираш? И държавата белва аут хората, нали? Защото при самото тези транзакции от пари и огромни проценти, примерно сигурно не по-малко дори от 50% се връщат в касите на партиите, които се разделят там. Нали? Да, обратно пари и после се използват тия пари, за да се купуват избори. Мен ми е много странно хората, които дадат им 50 лева и те са съгласни да гласуват, а те сами не се усещат, че гласувайки за партия, която ги купува, това означава, че те с 4 години напред само ще губят от парите си. Да. Тоест тя ще ми смуче минимум 500 или 5000 лева от джоба тая партия с тия 50, които им дава в момента. Да, а ти нали, трябва да се, както всички хора са наясно, че Европейския съюз е вкарал толкова пара в България, дето ако тая пара не беше открадната, а беше влезнала при малкия човек, икономиката вече ще да функционира като нормална европейска държава. Знаеш, примерно, да. Нямаме нито едно дело в Европейския съд и в прокуратурата във връзка с злоупотреба с европейски средства. Всички държави имат много дела. България няма нито едно, т.е. или нашите са най-честните хора в България, или прокуратурата не иска да работи и няма нито едно дело. Да. Примерно сега ще кажа тук как стана по време на пандемията. Виждат, че нали, това е извън разговора, малко обаче може да създаде представа как трябва да функционира едно нещо.
Примерно става пандемията, трябва да се затворят там мандати, за да не може да се влиза, защото нали, естествено пък имаше щати, в които даваха и те направиха най-много смъртност. Америка, за съжаление, поради некомпетентността на Доналд Тръмп, загуби нали, около 1 милион живота. Да, но да кажем, те разбират. Ние имаме икономика, която трябва да функционира. Тя на какво се държи? На консумацията. Пари ще напечатаме сега, после ще се ги върнем. Нали? Те вземат заем от себе си, правят, нали, като кажат в Америка има заеми, ама той е заем от себе си. Нали? Той не е заем от някъде друга. Не пускат да се продават облигации и там някакви неща. Не ги разбирам, не съм финансист. Тези пари влизат в първо стимулъс чекове, стимулиращи чекове нали, към всеки един човек. Второ имаш грантове. Преди всички, повечето хора могат да аплайват, почти всички хора аплайваха за грантове. Трето, държавни такива заеми с малки лихви за по 200, 300, 500 хиляди долара и тя икономиката не усети този проблем. Тоест, идеята ми е, че парите от Европейския съюз, които са за бустване на икономиката, те не трябва да влезнат в един джоб, защото този един джоб колко ще изхарчи. Икономиката се държи от харченето, не от колко пари имаш в джоба си. Ако ги разпределиш тези пари в много джобове, икономиката ще цъфне. И те пари пак от транзакция на транзакция пак ще влезнат в джоба на този, който прави големия бизнес. А не просто ги подариш на този, който има голям бизнес и той колко ще изхарчи. Той пак ще изде една пържола на ден. Освен това, той смачква малките, защото има голям ресурс, когато му се даде. И те не могат после да оцеляват покрай него другите, да има някаква конкуренция. Той ги убива. Нали? Когато дадеш на един човек 80 милиона, а пък другите са с ресурс 500 хиляди лева, то няма как да има някаква конкуренция. И като няма конкуренция, ти можеш да се вдигаш цени колкото си искаш, да се употребяваш с това нещо. И фактически като няма, това вече не е капитализъм, а фашизъм. Защото в капитализма е важен малкия и средния бизнес. Иронично, но в Америка, както са най-големите корпорации в света, най-големият приход от данъци идва от малкия и средния бизнес. От малките контрактори, от водопроводчика, от медицинската сестра, която ще се плати данъка. Нали? Това е основното, което идва. Ние тук имахме, то ще имаме, Българска банка за развитие и тя е създадена с цел да финансира малкия и средния бизнес, т.е. да отпуска много дребни кредити по 100 000 лева, който реши да прави бизнес там, предлага бизнес план и те му дават пари. Обаче, какво се оказа, че след 10 или 12 години функционира тая Българска банка за развитие, когато влязоха да видят какви договори има, всичките и пари, почти целият капитал, там 1 милиард или колко, раздаден на 8 фирми, 6 от тия фирми свързани с Пеевски. Тоест, Техномаркет бяха взели кредити необезпечени, къде необезпечени, по 80, по 100 милиона. И нали ти как да правиш бизнес? Ти искаш да вкарваш уреди, имаш 1 милион или 2 милиона капитал, идваш и някаква банка дава на една фирма на Пеевски 90 или 100 милиона и така. Тоест, естествено, ще бъде по всички телевизии, ще бъде по всички медии, ще има най-голямата реклама и ще те смачка от всякъде и няма никаква конкуренция. Да, и това е, нали, като кажат, тук губи смисъла да кажеш, аз съм успешен бизнесмен. Ема, какъв ти е продукта, който ти си и пътя, който ти си извървял, за да направиш това? Не просто да направиш схемата с политически измами, за да генерираш големия капитал, нали, да вече да се тупаш гърдите, аз колко съм успешен бизнесмен. Нали, с кражба, нали, както тук... Има и предвид, че тук има такива тапанари в Америка, нали, които постоянно реват. Имаше тук един... Той беше пак Тръмп сапортър, като беше направил такс като Тръмп, после като вдигнаха пак данъците за супербогатите, човека излезе и плака със сълзи, собственик на Home Depot, една от най-големите вириги за такива, за отверки, там дрелки, тухли, за каквото си искаш. Като му си обриколаш. Човека излезе и плака със сълзи, плака, че примерно от 50 милиарда сега ще има 40 милиарда, разбираш? Плака човека, страда. Или Елон Мъск, дето толкова много реве, нали, да е крайно десен, да няма, нали, тако.
той изцяло функционира с държавните поръчки там за SpaceX и за така нататък. Да, там Той държавата. започва SpaceX с 4 милиарда подарък от държавата и вика, аз съм много голям бизнесмен. Разбираш? Те пък даде 4 милиарда долара и ти си много голям бизнесмен. На всеки, на Николай от село там Круша, ако му дадеш 4 милиарда и той ще е голям бизнесмен. Нали? Разбираш какво искам ти кажа? За това не трябва да има такова нещо. Тая банка за развитие българската, тя трябваше да дава само на малки бизнеси, на средни бизнеси. Можеше да даде много кредити. С тия милиони и милиарди, дето ги раздава на Пеевски на 8-те фирми, тя можеше да спонсорира 80 хиляди български фирми, които да имат, нали, някакъв шанс. Колко от тях ще прокопсат е друг въпрос, но можеше да въртим някаква икономика, а не да наливаме парите там в един техномаркет. И аз ще им направя бойкот на края на техномаркет, да не купуваме от тях. Нали имаше такъв комунистически лозунг, да не купуват те. Да. Само се замисли, че ако тези пари бяха влезнали в малкия бизнес, както те казваш, те само транзакциите на оперирането на парите на малко ниво, защото, нали, като са в един джоб, те не се движат толкова много тези пари, разбираш? Те не правят толкова транзакции. Те ще знаем къде отиват, нали, в кой джоб и къде отиват след това. Да, и тези транзакции, те 20% ДДС, от многото пари, превъртяне от един човек, да кажем, имаш фирма за водопроводчик, ще отидеш да купиш тръби, този да купува тръбите, ще купи пластмаса, нали, разбираш, и така нататък, и така нататък. Заплати, тези транзакции, те ще генерират постоянно едни и същи пари, ще генерират по 20, по 20, по 20, по 20, по 20. Щеш да има много по-добро здравеопазване, много по-хубави училища, много повече пари за пътища, много повече пари за отбрана, ако щеш. Щяхме да имаме F-35 и нямаше да не е страх от нищо. Нали, просто всичко се краде. Ами това е положението в България. За момента аз пак повтарям, че ако си направим прокуратурата да работи, те хората знаят, аз постоянно го повтарям, тя ще изчисти всичко друго. Нали? Това е новия държавна сентенция. Изчистете си прокуратура, тя ще ви изчисти всичко друго. Ама не мога да го направим, защото те го знаят големите, нали, Борисов, Пеевски, там и целият кръг, и нарочно са я превзели до толкова много, че тя никога няма да мога. Не знам как ще изчистим. Трябва да я сринем и да почнем от начало да си назначаваме прокурори. Ами трябва, както тук основните движения, дори и големите партии правят grassroots движения, от корените на тревата трябва да тръгне. Трябва да тръгне от хората, от това, което правиш в момента е прекрасно. Аз съм excited. Аз ти благодаря за подкрепата. Стана много хубав лайф. Ако искаш да си правиме така и други разговори. И това е от мене. Пък ще се чуваме. Знаеш, вече имаме си контактите и така. Пълна подкрепа. Виждам, че има смисъл. Продължай да го правиш. Приятелю, не се отказвай, не сваляй глава, защото само за последно да завършим изречението. Представяш се, ако Навални или Немцов в Русия бяха направили сглобка с Путин. Днес щяха да са много богати, щяха се продават апартаменти, ама те избраха трудния път. Там платиха с живота си. В България все пак сме в Европейския съюз и НАТО и няма как да се случи точно това. Но бъдете смели, не пускайте аванта, никаква аванта. Никаква стъпка назад в тази борба. Да се бориме до края. Ти пожелавам успех в действията, които правиш. Хората имат нужда от това. Мерси, Мишо. Благодаря. Добър ден. Чао, чао. Чао.